Здравейте, аз съм Анита, професионален гримьор съм в школата на ProFace. Гримирала съм за немалко фотосесии. Обичам да стоя пред камера. Имам шофьорска книжка, храня се здравословно, карала съм и мотори. Падам си по-екстремен човек. Също така обичам да танцувам, да пея, да се забавлявам, да чета книги. И общо взето, това е всичко за мен. Благодаря ви за вниманието.